имаме тая фраза Новия завет. И ще се опитаме чрез Божиите истини да разбереме какво всъщност означава този нов завет, какво му е новото и какво е обещание. Нали, думата завет е обещание. Някой ти е обещал нещо на тебе. И това е връзката ни с Господа. Тя се основава на неговите обещания. Ще прочетем Евреи глава 8. Тя е кратка. Ще прочетем цялата. Ако имате Библия, може да отворите. Ако не, може от монитора да гледате. До този момент автора на Евреи ни доказваше две неща, че Исус е новия посредник между Бог и човек. И той е различен от свещенството, което досега е било от левитите. Исус е свещеник от рода на Мелхиседек. Това е една личност, която е символ на вечност. Не е вечен, но е символ. Исус е от чина на Мелхиседек. Той е вечен, защото той дава и вечна жертва. И ако си спомните миналия път, той изброи няколко предимства, които ние имаме от това, че Исус е наш първосвещеник. Първото беше много важно. Бог го е избрал и Бог няма да го отхвърли. Това е много важно. Представете ли се, евреите по това време са отивали на служба веднъж годината, деня на изкуплението, и когато главният свещеник трябва да влезе в храма, и словото ни казва, че първо той трябва да направи жертва за очистване на своите си грехове, за да може да влезе в Божието присъствие. И сигурно някои евреи са си казвали, ами ако той е съгрешил и Бог го уби в Светая Светих, първо как ще го вземем и второ какво става с моя грях? Той не е принесъл жертва за това нещо. Та нашия Спасител е пред. Глава 8, стих 1. А главното в това, което казваме, е следното. Ние нямаме такъв първосвещеник, който седна отдясно на престола на величието в небесата, служител на светилището и на истинската скиня, която Господ е поставил, а не човек. Защото всеки първосвещеник се поставя да принася и дарове, и жертви. Затова е нужно и този първосвещеник да има нещо да принася. Ако беше на земята, той дори нямаше да бъде свещеник, защото има такива, които принасят даровете според закона, които служат на онова, което е само образ и сянка на небесните неща, както бе заповядано на Моисей, когато щеше да направи скинята. Защото, внимавай, му каза Бог, да направи всичко по образеца, който ти бе показан на планината. Но на дело Христос е получил толкова по-добро служение, колкото и заветът, на който той е ходатай, е по-добър, като утвърден върху по-добри обещания. Защото конзи първия завет е бил без недостатък, Бог не би търсил място за втори. А напротив, когато порицава израелтяните, казва, ето и да дни, казва Господ, когато ще сключа с Израилевия дом и с Юдовия дом нов завет. Не такъв завет, какъвто сключих с бащите им в деня, който ги хванах за ръка, за да ги изведа от египетската земя, защото те не устояха в завета ми и аз ги оставих, казва Господ. Защото ето завета, който ще сключа с Израилевия дом, след онези дни, казва Господ, ще положа законите си в ума им и ще ги напиша в сърцата им. Аз ще бъда техен Бог и те ще бъдат мой народ. И няма вече да учат всеки съгражданина си и всеки брат си, като му казват, познай Господа, защото всички ще ме познават от малък до голям между тях. Защото ще покажа милост към неправдите им и греховете им и беззаконията им няма да помня вече. А като каза нов завет, той обяви първия за устарял, а онова, което увехтява и устарява, е близо до изчезване. Може да седнете, мили брати и сестри. Кога бе постановен този нов завет? Малко неща, които би трябвало всеки един от нас да знае. Всеки месец, първата неделя, ние го правим това нещо. Исус казва, тази чаша е новия завет в моята кръв. И въпросът, който се задаваме, какво означава нов завет? Тук автора казва, като казва нов завет, означава, че стария вече е отменен, той няма нужда от него, а има един нов завет, едно ново обещание. Текста ни казва, че когато ти служиш по ритуали, традиции и закони, това е било старозаветното поклонение, ти си човек, който нямаш новородено сърце.
теб трябва да те държат в едни огради и ти да вървиш в правия път. И текста ни казва, това е целта на закона. Целта на закона е да не избиеш извън баланс, да вървиш в правия път. Бог казва обаче, дойде, ще дойде време, когато ще има друг завет, друго обещание, няма да е само ограничения. То ще бъде написано на сърцата им. Няма да четеш и да отбелязваш всеки път какво си постигнал и какво не си постигнал, ами ще бъде нещо, което ще стане част от живота ти. Ти ще се промениш. Словото ни казва, че свободата и благодата дойдоха чрез Исус Христос, а в Моисей дойде закона. Какво означава това? Ти и аз, които сме християни, които сме Христови, не трябва да сме коне с капаци. Нали знаете капака на коня какво е? Той не може да гледа настрани. Ограничение, за да не лудне. Господ е вложил в сърцата ни Святия си Дух, който е Духът на истината. И когато Исус говореше с самарянката, спомните ли, тя почна да го завърта в религиозност. А сега на този хълм ли да се молим и на ония хълм ли да се молим? Което означава на традициите, които са на този хълм или на традициите, които са на този хълм? Щото бяха различни. Исус си каза, жено. Идва време, когато няма значение къде. Бог ще търси едно. Поклонници, които му се покланят с дух и истина. Та когато ти и аз повярваме, първото нещо, което Бог прави, един невероятен подарък, дава ни Святия си Дух, който е Духът на истината. Та когато ти си се покаял за греховете си, осъзнал си, че ти е простено, имаш вече чиста съвест, имаш свобода да живееш като Божий човек, имаш Божия Святи Дух в тебе, който е Духът на истината, тогава ти имаш радостта и привилегията да се кланяш на Бог с дух и истина. И Исус потвърждава на жената, като казва, защото такива търси Бог, такива, които му се кланят с дух и истина. Та днес, чрез Словото си, Господ ще ни открие малко, съвсем малко ще ни разчепка за този нов завет. Другия път ще разгледаме още в по-голяма дълбочина какво иска да ни каже текста. Но общото, което е важно да обърнем внимание, Бог не иска да си заврян ганьо, който да си толкова смирен, че глава да не вдигнеш като християнин и да не можеш да живееш свободата, която ти имаш. Християнина не е ударен и ухапан. Християнина е спасен, християнина е благословен, християнина е благословен, за да благославя, спасение, за да разказва на другите за това чудно спасение. Ти и аз имаме невероятна привилегия. Ние не сме ганьовци. Много често изпадаме в една крайност. Исус критикува фарисеите. Спомняте ли си как ги критикува? Че когато те постят, те са унили. Когато се молят, застават на глите на улиците и вдигат ръце и викат и тия работи. И Исус две думи казва, стига с тая показност. Стига с това нещо. Някои от нас пък правят другото. Аз се мълча, аз съм си християнин, аз нищо, аз такова, аз съм си скрит, аз съм си ганил, аз съм си тих, скромен, аз съм ухапан и тия работи. Обаче живота по Бога е коренно различен. Исус казва, идете по целия свят. Павел казва, вие сте светлините на света. По това време светилата на света са имали за цел да ориентират хората в посоките. Не е имало компаси все още. Те са гледали звездите. И Павел казва, нашата роля днеска е в свят, който е опако, извратено, тъмно поколение, живеещо в мрак, живеещо в тъмнина. Нашата роля е да сме пътеводната светлина на хората, която е светлина, не която излиза от нас, а която отразяваме от нашия Спасител, както е луната и слънцето. Луната през вечерта, когато е тъмно, отразява слънчевата светлина, през деня, когато слънцето изгрее, образно казано, луната се скрива. Нашата роля е в свят на тъмнина и на мрак да водим хората до Бог. Защото ние сме озарени и да ги озаряваме с Божията светлина. До момента, в който те стигнат до Исус и в този момент ние, както луната, се скриваме. Защо? Защото те са в светлината на света. И надеждата ми тази сутрин е, тръгвайки си днеска от тук или на лагер, където и да ходим, да бъдем озарени с тая надежда, с тая радост. Първо, че ние живеем в един нов завет.
Бог за нас има ново обещание. Ние сме избрани да сме посланници на Бога. Представете ли си каква привилегия? Все си мислим, че попа, папата, патриарха, пастора, се ппп, те трябва да оправят тия работи. А Библията ни казва, че всъщност не ние. Другия път, като се събреме, ще видим във 2 Коринтияни, Павел изрично казва, че ние всички сме посланниците, дори свещениците на този нов завет. Нашата роля е да разказваме на хората, че Бог е направил нов завет, ново обещание с целия свят в Исус Христос. Нека да обърнем внимание на самия текст. Стих 8. А главното на това, което казваме, е, че имаме такъв първосвещеник, който седна отдясно на престола на величието в небесата, служител на светилището и на истинската скиня, която Господ е поставил, а не човек. И тук той прави една разлика между евреите, които са Стария Завет, които имат физическия храм, които имат физическата жертва и всичките работи, физически свещеник, и Исус Христос. И казва, че ние християните сме различни от това поколение. Защо? Първо, ние нямаме земен свещеник. Не знам дали сте обръщали внимание, в Библията, в Новия Завет, когато се изборяват различните длъжности в църквите, различните дарби в църквите, няма свещеник. Има пастири, има учители, има дякони, има презвитери, има епископи, има такива, но свещеник няма. Защо? Защото за християнин има само един посредник между Бог и човек. Това е ролята на свещеника. Исус Христос, нашия Господ и Спасител. И автора на евреи. Това е целия смисъл на тая книга. Няма нужда друго да влиза между тебе и Бог. Исус Христос е предостатъчен. И се мъчи да го обяснява и го обяснява по всякакъв начин. Та, онова поколение имаше физически свещеник, земен свещеник, имаше земни жертви, животни и имаше земен храм, физически храм, където ходиха да се покланяха на Бог. Ние обаче сме различни. Ние нямаме левити, нямаме левитско свещенство. Нашия свещеник не е според чина на левит, така се е родил и такъв е, а имаме един, който е според чина на Мелхиседек. Много говорихме за това. Основното условие, единственото условие да си от чина на Мелхиседек беше да си вечен. И няма кой друг да е вечен, освен Бог, нашия Спасител, Исус Христос. Да, какво означава това? Авторът тук казва, не се връщай към стария начин на живот. Там всичко беше земно и физическо. И храма земен и физически, и жертвата земна и физическа, и свещеника земен и физически. Не се връщай към това нещо. Погледни Господ какво ти е дал. Вечен свещеник, текста ни казва, който е в служител на светилище и на истинска скиня, която Господ е поставил, а не човек. Не е земен храм. Небесно светилище е това, където той служи. И третото, жертвата не е земна, не е курбаните, не е агнетата, не е животните, а е сам неговия свят живот. И нещо много интересно трябва да обърнем внимание. В Стария Завет, когато литургиката е вървяла, свещеника е влизал в храма за много кратко време, прави там каквото трябва в Святая Светих и след това си излизал. Обърнете внимание тук каква фраза се използва. Той седна. Не стои. Седнеш ли, това означава, че работата е свършена и ти оставаш там. Той седна отдясно къде? На престола на величие в небесата. Твоя и моя първосвещеник, посредника между тебе, мене и Бог, е толкова велик, че има правото да стои седнал в Божието присъствие. Не да стои прав. Това е много важно да го осъзнаем. Обикновено ние стоим прави в Божието присъствие. Когато идва някоя важна клечка, ние стоим прави. Когато той дойде, всички се изправяме. Нашия Спасител е толкова уникален. И авторът на евреи това иска да каже. Той е свещеник, който е бил земен, със земна жертва, служиш в земен храм. Не можеш да го сравниш с Исус Христос. Той е вечен.
Той седи в Божието присъствие, т.е. работата, която Той е извършил, е достатъчна веднъж за винаги. И жертвата, която Той дава, е свята своя сам живот. Което означава, че Христос не просто избута старозаветната система и тя падна и се счупи, а Той я замени изцяло. Защото предния път говорихме, старозаветната система, закона, литургиката и тия неща не можеха да усъвършенстват християнина. Не можеха да усъвършенстват Божия човек. Защо? Закон имаше една цел – да ти каже, че си виновен. Той няма за цел да те спаси. Той няма за цел да те унивини. И това е била ролята на закона. Две огради, в които да вървиш, за да не избиеш извън баланса. В Исус Христос текста казва, Той е вечен, стои в Божието присъствие, жертвата, която дава е вечна, в Него имаме спасение. Та Исус не избутва Стария Завет, а го заменя. Всичко правя ново, казва Словото. В следващите стихове, които ще разгледаме, ще обърнем внимание, че Той започва да използва ни думи като сянга и като символ. Той ще обясни, че закона, литургиката, традициите, обичаите са били сянка, са били символ на това, което е Христос, реалността. Може да ви дам само един най-банален пример, който предполагам всички християни трябва най-много да го знаят. Пасхата, спомняте ли си какво символизира? Това е момента, в който заради кръвта на агнето, което беше намазани портите на вратата, ангела на смъртта прескочи къщата, където имаше тая кръв и хората живяха и хората бяха спасени. Библията казва, Христос е нашата Пасха. Т.е. целият смисъл на този еврейски закон, завет и празник и традиция и обичай и тия неща са пълноценно изпълнени в Исус Христос. Той е Божия агнец, чиято кръв измива тебе и мене от греха. Това е тая кръв, която Господ, като я погледне, ангела на смъртта ни прескача и ние имаме едно обещание за вечен живот. И отново, едното е сянка, Исус е реалност. Каква е разликата? Сянката само ти казва какво ще бъде, реалността ти казва какво е. Законът ти е бил сянка и ти е показвал какво ще бъде спасението, но Той не е можел да те спасява. Това, което те спасява, е нашия Спасител Исус Христос. Нека да обърнем внимание на следващите стихове. Защото всеки първосвещеник се поставя да принася да и дарове, и жертви, затова е нужно и този първосвещеник да има нещо да принася. Той казва, нека да се върнем към системата. По това време левитите трябва да принасят дарове, трябва да принасят жертва. Това е ролята на един свещеник. Исус също е първосвещеник, значи той трябва да принася, обаче текста казва, че ако беше свещеник на земята, той дори нямаше да бъде свещеник, защото има такива, които принасят даровете според закона. Тоест, Исус Христос не може да бъде земен свещеник, да служи в храма, да принася гълъби, агнета и такива работи в жертва. Защо? Защото той не е от рода на левит. Закона казва, че само от рода на левит могат да го правят. Което означава, че Исус Христос е много по-велик. Отново обръщам внимание на предните стихове. Седна отдясно на престола на величието в небесата и е служител на светилището и на истинската скиня, която Господ е поставил, а не човек. Храма, кой го построи? Соломон. Скинята почна от Моисей, след това стана храма Соломон. Човек го е направил. Исус служи в неръкотворен храм. Свещеника трябваше да е плътски от рода на левитите. Исус е вечен първосвещеник. Жертвата трябваше да е нещо физическо, животно, гълъб, агне. Исус Христос даде собствения си живот. Да, обръщаме ли внимание? Тук автора казва, че Исус, ако беше на земята свещеник, той нямаше да има правото да свещенодейства.
И тук отново идва играта на сянка и на реалност. Сянката няма да позволи на реалността да бъде толкова велика. Което означава, че литургиката в Стария Завет никога не е имала за цел да спаси човека. Тя е имала за цел само да му покаже нуждата от Спасител. Нека да обърнем внимание на следващия стих. Говори за свещениците, които служат на онова, и обърнете внимание какви фрази се използват тук. Което е само образ, сянка на небесните неща, Исус беше на небесните неща, както бе заповядано на Моисей, който щеше да направи скинята, защото, внимавай, му каза Бог, да направиш всичко по образеца, който ти бе показан на планината. Може да обърне внимание на думите, които са в малко по-различен курсив. Образ, сянка, образец. Синонима на тях е по-нише и по-долно. Има нещо, което е реално, нещо, което е оригинално. Та виждаме, че още в момента, в който Господ дава закона на Моисей, първото нещо, което той му казва е образец. Това не е реалността. Те първа ще дойде нещо реално. Някой ще каже, че Моисей пък откъде знае тия работи. Ще ви прочита Второзаконие 18 глава. Моисей казва, Господ твоя Бог ще издигне сред тебе измежду братята ти пророк, както издигнал мен. Не го слушайте. И Бог казва, ще сложа думите си в устата му и той ще им говори всичко, което аз му заповядвам. И който не послуша думите ми, които той ще говори в мое име, аз ще искам сметка за него. Един ден, Моисей казва, ще дойде един по-велик от мене. И няма да слушате заповедите и закона, а ще слушате моите думи, излизащи чрез неговата уста. Та Моисей много добре е знаел, че това, което установява, като скинята, като храм, като тия неща, е образец на реалността. Какво означава всичко това? Това е образ на моята длан. Правили сте такива работи? Обикновено, като сте деца, по-често ги правите. Сега, това е моята длан, нали? Ама и тук е моята длан. Това е сянка, това е реалност. Разбирате ли? Това иска да ни покаже автора. Искам няколко снимки да ви покажа. Това е ръка, която е сложена върху ксерокс машина, копирна машина, и тя копира. Може да видим абсолютно всички пръстови отпечатъци, особености на ръката. Това реалността ли е? Не, това е сянката. Нали така? Още една снимка. Това пък са пръстови отпечатъци. Това е нещото, което прави всеки един от нас абсолютно уникален по своята си идентичност в света. Също и езика, също и ретината, също и състава на нашето тяло. Вие знаете ли, че няма никой на този свят, който да е едно към едно с тебе? Няма такъв. Толкова си специално и страшно уникално направен в Божиите очи. Господ, когато извайва от тебе и мене, е дал всичко от себе си да бъдеш наистина уникален и единствен. Та, по отношение на тия работи, да, като ги изследват, те ще кажат на кой принадлежат, ама това не е пръста. Друго нещо, сянката. Виждате ли децата? Виждате и сянката, предполагам. Ако гледаме сянката, какво може да кажем? Два силуета, нито цвят може да кажем, какъв има, нито нищо. Та, сянката ти дава общо разбиране за нещата, реалността ти дава реалността. Още една снимка може да погледнем. Това са хора отгоре снимани, може да ги видите, и техните сенки. Та, сянката показва едно, реалността показва нещо коренно различно. И това иска автора на Евреи да покаже на хората по това време, на тебе и на мене. По това време той им казва, литургиката, законите, традициите, обичаите, целият старозаветен стар завет е сянка. Той има за цел да ти говори, че имаш нужда от Спасител. Да ти казва, че си грешен. Цялата жертвена система, книгата Второзаконие, книгата Изход са законите, които Бог дава. Следващата книга, коя е след Изход? Битие, Изход, Левит. Тя е книгата на жертвите.
Ако направиш това, каква жертва? Ако направиш това, каква жертва? Просто Господ е замислил. Дава закона и веднага дава жертвата, защото знае, че неговите хора няма да могат да изпълнят закона. И автор на Евреи точно това казва. Целият закон е сянка. Всичко е образец. Всичко е образ. Реалността е Исус Христос. Законът ти казва, че си грешен. Исус Христос е Той, който дава спасението. Цялата жертвена система ти е напомняла, че имаш нужда от Спасител в живота си. Как можем да обясним това нещо с по-прост пример? Представете си, че имате снимка на детето си, което е примерно в чужбина. И тази снимка ви е любимото нещо. Вие прегръщате, вие си целувате, вие сте си с нея, вие си я гушкате, защото това си вие детенцето. Ма тая снимка детето ли е? Не. Това е образ, сянка и образец. Нали така? Представете си, че детето ви идва на вратата. Кое е първото нещо, което ще оставите? Сянката, образа и образеца, снимката. Защо? Защото реалността е тука. Вие може да го помиришете, може да го видите, може да го гушните, може да се разплачете, може да го попипате, може всичко да направите. Защо? Защото това е реалността. Най-голямата глупост би била да го посрещнете, да го целуните, да го оставите, да му кажете иди се изкъпи и докато той се къпи, ти ви да фаните снимката и пак да почнете да я галяте, да я целувате и да правите такива неща. Автора на Евреи точно това казва. Реалността дойде. Христос дойде. Той не е само тук и там, Той е вътре в сърцата ни. Господ иска да пребъдваме в Него. Исус казва, както пръчката е присъдена към лозата и живее с лозата, така твоята и моята връзка трябва да е с Христос. Ние нямаме литургика. Бог да е там, ние да сме тук и само когато дойдем тук, тогава да сме с Бог и като излезем да се молим Бог да ни помага. Не, ежедневно, чрез Святия Дух, ние имаме Божието присъствие в нашия живот. И автора на Евреи казва, не дейте се съобразява с сянката, с образа или с образеца. Гледайте Исус Христос, който е реалността в нашия живот. И в следващия стих той ще каже, че в Исус имаме истинско спасение, истинска свобода, надежда и връзка с Бог. Защо? Защото имаме нов завет. Стария завет няма тази близост. Стих 6. А сега Исус получи по-висше служение от тяхното. Тяхното беше само да ти напомня, той е сянка, той е образец и той е образ. То беше само да ти напомня. Исус е по-висше служение от тяхното, тъй като и заветът, на който е посредник, е по-добър, защото е обещан на по-добри обещания. Искам да ви попитам, кои са обещанията на Стария завет? Ако ме слушаш, ще те благословя. Това е Стария завет. Това е сърце, което не е новородено. Ти постоянно трябва да го държиш в правия път. В Новия завет, кое е обещанието? Не аз първо вас възлюбих. Извинявайте, не вие възлюбихте мене първо, но аз възлюбих първо вас. Когато бяхме грешни, Бог изпрати Сина Си да умре за нас. Малко различно. Стария завет казва, ако слушаш, тогава жертвата ще ти помогне. В Новия завет се казва, че ти вече си измит. Вече си простен. Живей като такъв. Тук ти имаш истинска свобода, надежда и истинска връзка с Бог. Ти живееш като Божий човек, защото си възлюбен. Защото Божия Син е дошъл, изработил е всичко, което трябва да си изработи за твоето спасение и ти го предлага като най-прекрасния подарък, който можеш да имаш. И автора казва точно това нещо. Исус е посредник между Бог и човек на един много по-добър завет. Защо е по-добър? Защото обещанието е още по-прекрасно. Не ако слушаш, ще те благословя, а благословен си. Живей като благословен. Давай всичко,
от себе си. Стих 7. Защото ако онзи първи завет е бил без недостатък, ако закона можеше да спасява, ако литургиката, ако обичаите, ако традициите, ако жертвите можеха да спасяват, Бог не би търсил място за втори. Защо ще праща Исус да умира, когато вече има закон, който може да спасява? Автора на Еврей казва, очевидно е, че закона не е имал за цел да те спаси, а да ти покаже, че си грешен. Затова сега идва Исус и ти като видиш, четеш закон и си кажеш, майко, мила, има ли някой, който да ме спаси, окаян аз човек? И има надежда в Исуса Христа, нашия Спасител. Стих 8 казва, а напротив, когато порицава израелтяните, Бог казва, ето идат дни, казва Господ, когато ще скруча с Израилевия дом и с Юдовия дом нов завет. Какво означава всичко това, мили братя и сестри? Представете си, че тая купа е небето. Това е Божието присъствие, Божията радост, всичко, което е Бог. Всички ние се стремиме да отидем към небето и това сме ние. Бели, чисти, засмяни, румени, номер едно. И искаме да влизаме в Божието присъствие. Нали така? Обаче, се оказва, че небето има цетка. И е цетка, която е много яка цетка. Сложена е и каквото и да правиш, няма минаване тая цетка. Единственото, което тая цетка прави, ти напомня, че ти си грешен. И че ти не можеш да стигнеш до Бог. И някои обичат да стоят в тая цетка, защото си казват, това е най-близкото до Бог, което мога да направя. И всъщност си живеем в нашия живот, ще го сложим и тук. И това е нашия живот. Тук е Божието царство, обаче за да се стигнем до там има една цетка, която е закона. И никой от нас не може да изпълни закона. Дори в Стария Завет се казва, че като направиш всички жертви и това, ела другата година пак. По-нататък Евреи ще каже, съвестта ни не е чиста. И какъв е изхода? Очевидно ние не можем да отидем тук, защото има тая цетка. И през тая цетка няма минаване. По никакъв начин. Единственият начин да има някаква промяна е някой да дойде при нас. И той някой трябва да ни даде жива вода. И тая вода като дойде, тя започва да ни разтваря. Ние започваме да пребъдваме в него. И ние започваме да ставаме едно с него. И след време научаваме нещо, че той е толкова чист, толкова съвършен, че той тая цетка си я минава както си иска. Той изпълнява отвътре навънка и отвънка навътре. И нищо не може да го спре да бъде в Божието присъствие. И освен всичко, преди малко текста ни каза, че той стои в Божието присъствие. И е дошъл в твоя и в моя свят, със своята си сила, със своя си живот и ни предлага не само да ни спаси, но ни предлага възможността да станем в Него. Защото отделени от Него нищо не можем да направим. И когато сме в Него, Бог не си е променил стандарта. Цетката остава. Бог не може да вземе неправеден човек на небето. Но понеже си в Него и Той е по-силен от тебе, Неговата праведност става твоя праведност. И ти имаш уникалната привилегия чрез Него да си в Божието присъствие. И минаваш цетката без проблем. Защо? Защото си в Него.
Ако не си в него, мили братко и сестро, няма минаване тая цетка. Няма чиста съвест. Постоянно трябва да правиш нещо, да правиш нещо, да правиш нещо. Другата година пак да правиш нещо, пак и така, докато си жив. И който идва след тебе, продължава и това. И няма радост, и няма надежда, и няма сила. Библията казва, ние сме наследници на един нов завет. Цетката е премината в Исус Христос. Това се опитва автора на Евреи да каже на хората по това време. В света, в който живеем, има много закони. И някои са хубави, и някои са добри. Условието е едно. Ако пазиш закона, всичко е наред. Ако пазиш закона, всичко е наред. Ако пазиш закона, всичко е наред. Ама никой не може да спазва закона. Никой не може. Целта на закона е тая да те държи, стегнат, да не ти е свободно. Да, и да поддържа ред, разбира се. Целта на закона е тази. Но в Библията ти се казва, ти си наред. Защо? Защото Исус е дошъл, ти си в Него и чрез Него закона вече няма сила на тебе. Ти имаш достъп до Божието присъствие в живота си. Което означава, че ти и аз не сме Ганьо балкански. Не сме ганьовци, не сме сърдитко Петко, не сме мамино синче. Ние сме простени грешници. Ние сме хора, на които е показана благодат. Ние имаме чиста съвест. Ние имаме силата от радостта ни в Господа за това, че ни е познал, за това, че ни е простил, за това, че чрез Него сме минали цетката на цетките на този свят. Ние имаме свобода да бъдем в Божието присъствие. И ние имаме уверение в Исус Христос, че Бог ни е приел, че Бог ни казва, заповядай в моето присъствие. И ние имаме едно друго уверение, че не сме само слуги, не сме само приятели, но сме синове и дъщери на Всевишния. Защото уния, които го приеха, които станаха едно с него, им даде правото да минат цетката, да се нарекат Божи деца. Осъзнаваме ли, мили брати и сестри, в този нов завет колко сме благословени? Искам да прочита какво Словото казва за нас. Апостол Павел казва, вършете всичко без роптание и без пререкание, за да бъдете безукорни и незлобливи, иначе Божията точилка въпочва. Не казва това. Нека да ви го прочита текст. Вършете всичко без роптание и без пререкание, за да бъдете безукорни и незлобливи, непорочни Божии чада всред опако извратено поколение, между които блестите като светилата на света, като явявате Словото на живота. Павел казва, ти си благословен, ти си спасен, ти си изкупен, ти си простен. Живей като такъв. Остави тая злоба, остави тая омраза, остави тая завист, остави това черногледство, остави тая скептицизъм в живота ти. Ти си призван да бъдеш за благословение в опако извратено поколение, покрито с мрак. Ти си призван да светиш с Божията светлина и да явяваш пътя на истината, като говориш Словото, което четеш и което те храни. Много често, като четете това, доста се окуражавам относно моята роля, моята мисия в този свят, каква е. Аз не съм един ганю, който трябва да е скрит, заврян, едно мамино синче, ами аз имам всъщност една благородна задача, която Спасителя на този свят ме е спасил, подготвил, за да мога да върша. И това, мили брати и сестри, не е важно, не е само за мен, това е за абсолютно всеки един днес, който е предал живота си на Христос. Ние всички сме минали тая цетка в Исус Христос. Който е в Христос, той е ново създание. Старото още трябва да се блъска в цетката. Още трябва традиции, още трябва ритуали, още трябва закони, защото то не е ново създание. Новото в Христос е това, което минава без проблем и има достъп до Божието присъствие. И доста често, като се окуражавам с тези неща, си казвам, абе аз май съм като Йона. Нали знаете историята на Йона? Спомняте си, Бог му каза да направи нещо, той каза няма пък и тръгна в другия край. Бог му каза наляво, той тръгна надясно и тръгна и Бог направи една буря да се появи. И вижте историята, дали може да я сложим в днешно време.
Настана голяма буря в морето, така че имаше опасност кораба да се разбие. Кораба е живота. Бурята е проблемите, трудностите в живота. Тогава моряците оплашени, хората оплашени, извикаха всеки към своя, всеки в каквото може да вярва, всеки крещи, вика, моли за помощ. Едни пият хапчета, други пият витамини, трети пият друго, четвърти са кланя, трети танцуват пред слънцето. Всеки кой каквото намери нещо, което да му носи утеха, прави това нещо. Всеки към своя си бог. Хвърлиха в морето стоките, които бяха в кораба, за да олекне от тях. Някой си казва, о, аз много неща съм събрал, аз не съм добър. И почваш да махаш изведнъж. Когато дойде утеснение в живота, ти се осъзнаваш от какво наистина имаш нужда и почваш да разкарваш много от нещата, като си мислиш, че тъй ще олекнеш и ще изплуваш нагоре. А Божия човек, Йона, значи суматоха, буря, ужас. Хората, всеки крещи, вика на своя си Бог, се моли. Каквото вярване има, каквато философия има, всякакви неща. Дори някой почва да се разделят с физическите си притежания, за да олекнат, за да им бъде по-добре в живота. А Божия човек Йона беше слязал и легнал на дъното на кораба и спеше дълбоко. Някои от нас си казват, ей, блаженство, не, глупост. Той човек не го беше еня за хората горе. И чуйте как продължава разговора. Затова капитана на кораба се приближи до него и му каза, какво става с тебе, спящи? Ти, как си? Стани, призови Бога си, дано Бог си спомни за нас и не загине. Всички се молим, всички правим каквото може, всеки на своя си Бог, всеки се отказва от материалните си блага, всички е суматоха, а ти защо не се молиш на твоя Бог? Какво ти става? Бурята е навсякъде, защо спиш? После казаха един на друг, елате да хвърлим жреби, за да разберем поради каква причина е това зло върху нас. И Бог прави всичко възможно, той, който спи, когато не трябва да спи, да бъде изобличен. И като хвърлиха жреби, той се падна на Йона. Тогава му казаха, кажи ни, молим ти се, каква е причината за това зло върху нас? Каква е работата ти? Откъде идваш? От коя земя си и от кой народ си? Майко мила, той човек служеше на единия и истинен Бог. Той човек беше призван да бъде за благословение. Той човек в опако и извратено поколение трябваше да бъде светлина на народите. И те идват и го будят. И оня си мълчи. Трябва жреби да се хвърли, да се види и почват въпросите. Вижте какви интересни въпроси. Каква е причината за това зло? Защо този свят се разпада около нас? Ние знаем отговора. Йона знае отговора. Каква е работата ти? Откъде идваш? Какъв си ти? Ние знаем отговора. Хората не знаят отговора. От коя земя си и от кой народ си? Ние знаем отговора. Хората не знаят отговора. А той им отговори. Аз съм евреин. И се боя от Господа, небесния Бог, който създаде и морето, деца ви прави проблемите, и сушата. С две думи Йона казва, аз служа на Той, който причинява всичко това и тая суматоха, който е царят, господарят и създателя и на това бурно море, и на сушата, и Той може да оправи абсолютно всичко. Осъзнаваме ли глупостта в живота на Йона? Место да застане, да се застъпи за хората, да бъде като светило, изявяваш Словото на истината сред опако и извратено поколение, което е луднало от всичко, само и само да му е по-добре, защото проблемите в живота, колкото и позитивно да мислиш, няма как да не си реалист накрая. Няма как. И ние, които знаем всичко това, стоиме и мълчиме. Тогава хората много се оплашиха и му казаха, защо си сторил това? Защото те знаеха, че бягаше от Господното присъствие, понеже им беше казал, тогава му казаха, какво да ти сторим, за да утихне морето за нас, защото морето ставаше все по-бурно. Знаете ли какъв беше отговора? Това, което Йона каза, преведено на съвременен език е, изхвърлете ме от зоната ми на удобство.
за да се жертвам за вас и проблемите ще спрат. Когато ти и аз, мили братко и сестро, които сме носители на Новия Завет, излезем извън зоната си на удобство. И в свят, който е луднал от всякъде, някои се отказват от физически притежания, всеки се моли на каквото си божество, всеки изповядва каквато си иска философия, пък ние, служителите на живия, единия, истинен Бог, който е създал небето и земята, седим и мълчим, защото така ни е много удобно. Много удобно да мълчим, много удобно да се работи на работното място и никой да не знае, че съм християнин. Защо? Щото могат да ме нападнат. Ми как няма да те нападнат? Те са луднали от всякъде. Дори тук Йона, който седеше и мълчеше, той му казва: стани бе, спяш ти. Как можеш да спиш? Ти трябва да се молиш. Отново дойде атака, дори и да си мълчиш. Ма когато дойде атака, понеже си мълчал, тогава ти вместо да блеснеш, ти лъсваш, че нещо не е наред в живота ти. Във връзката ти с Бога. Ти, който си призван за благословение, който си призван за спасение, който си призван с чиста съвест да имаш и да говориш на хората, които са отсякъде смачкани от вина, отсякъде смачкани от злото, опако, извратено поколение от тъмнината, ти стоиш, мълчиш и може би решението е да те хвърлят във водата. И да влезеш там, където са болките, трудностите, където са проблемите на хората. И започнеш да им явяваш Словото на истината. Да излезеш от твоята зона на удобство с цел да нарушиш зоната на удобство на някой друг. Който може би от текста в Евреи си е вкарал в една трета глуха, където обича да си стои в една цетка. И когато е в тая цетка, той няма достъп до Бога. Може би трябва да поканиш Исус в твоя живот отново, за да може да отиде в Неговия, чрез твоето свидетелство. Да не спиш, а да бъдеш за благословение, носиш новината за спасение. Защо? Защото си служител, казва апостол Павел, на един нов завет. Бог ти е възлюбил, Бог ти е простил, Господ е с тебе. Ние, християните, искаме или не искаме, носим отговорите на трудностите в този свят, на всички проблеми и си мълчим. Защо? Защото ни е по-удобно да мълчим и да не казваме. И това както служи за окуражение от това какви сме, кой е Христос в нас, надявам се да бъде моменти на отрезвяване за някой от нас. Много спим, мили брати и сестри. И аз спам много. Призвани сме да сме светлина на народите. Да явяваме Божието Слово, Христовата светлина на свят, който живее в пълен мрак. И как го правим? По какъв начин? На работа, чрез делата ни, виждат ли, че сме християни? В училище, в семейството, сигурно имаме невярващи познати, близки, роднини. Сега някои от нас ще отидат на лагер. И там е уникалната привилегия за една седмица Господ да ни изчисти от всяка шлака. И да остане само чистото. И като се приберем, за 2 месеца да сме перфектните деца. И ще ни купят подарък. Но призива тая сутрин: недей да ходиш по сянката. Исус, реалността е в живота ти. Недей да спиш. Ти имаш реалността. Ти имаш истинското спасение. Ти си едно с Христос. Ти минаваш цетката без никакъв проблем в Него. Ти си спасен, ти си обновен, ти си възстановен, ти си Божий син и Божия дъщеря. Ти си сънаследник с Исус Христос. Нека Господа ни благослови. Отче святи и праведни, Боже, заставаме при Тебе с тая уникална радост, която можем да намерим само в Твоето Слово. Благодарим Ти, благодарим Ти, благодарим Ти. Благодарим Ти, Господи, че ни изясняваш реалността. Че назоваваш нещата, които са сянка, които са образ и които са образец, но не са реалността. А Ти, Господи, си направил всичко възможно, давайки си на си, да имаме достъп и общение с реалността, с Него и в Него.
да можем да минем цетката на цетките. Цетката на закона, цетката на гузната съвест, цетката на виновността. Благодарим ти, че чрез него ние можем да я минем. Ако днеска има някой, който не е в Христос, и Христос не е влязъл в живота му, и той не се е слял с него, и още живее в несигурност, още живее в трудности, още живее в притеснения, с гузна съвест, с виновна съвест, моля те, татко, да докоснеш това сърце, да го промениш, да му дадеш радостта, която идва единствено и само от твоето спасение, от факта, че си простил греховете му. Моля те, Господи, а на нас, които сме твои, минали цетката, нека да не сме като Йона, Господи, да заспиваме. Нека, Боже, да се жертваме за доброто на близки, на роднини, на приятели, дори на враговете си, за тяхно спасение и за Твоя слава. В името на Исус помолих това. Амин.